Добре. Да, татко, здравей! Хващаш ли ме в кадър? Супер, давай. Правя това клипче за теб. Да... Ти ще заставя. Така малко не, да има и някакъв подарък за теб. Да почувстваш, че се едно сме били заедно. Първо, следващия път да ти кажа, че трябва да дойдете двамата. Да си тренираш английския. Да си потренираш английския. И да научиш още нов английски. И следващия път, да, двамата да дойдете, ще бъде по-хубаво. Да ти кажа също, че много те обичам аз и Кака също, от името на Кака, ама тя няма. Ама аз от нейно име ти го казвам това. Каза ми да ти предам. Да, тя каза да ти предам това и че си най-добрият татко на света. И така. На 1 юли аз идвам в България. Ще се видим на 1 юли. Вземи си отпуск от 1 до 18 юли да ходим на море заедно. Друго... Ще видиш снимките. Сега ще ги качим на диск. Ще видиш всички снимки. Майка беше... Да, примерен. Майка беше страхотен гост. Турист. Примерен. Не си загуби нито веднъж картата за транспорта. Най-примерният. Само, че кажи му за картата, питай го защо си така направил, и си е прачил. И вече, дори казва thank you на шофьора от автобуса, като излиза, казва thank you. Това е постижение. Колко минути мама има още? 6.45 пише там. Пише, а на другото? Едно. А, добре, значи свършва. Едно? Едно и нещо. Не, има една минута. Добре, има още една минута. Значи да се пазиш, много е важно да не се претоварваш. Работи по-малко, не се претоварвай, не се претоварвай, не се претоварвай, не се претоварвай. Пази се повече. И... И ме чакай. И да ме чакате на 1 юли. Може не на летището, ама поне там. Може направо на морето да се видим. Не. Направо там да се оговорим, да се чакаме. Али, да спирам. А, така. Ех, браво. Да го спирам ли? Да.